Само малка част от водорода, скрит под земята, може да захранва Земята в продължение на 200 години. Ново изследване показва, че планетата съдържа около 6,2 трилиона тона водород в скали и подземни резервоари. Това е приблизително 26 пъти повече от количеството петрол, за което е известно, че е останал в Земята, а те са 1,6 трилиона барела. Всеки тежи приблизително 0,15 тона. Но къде се намират тези запаси от водород, остава неизвестно. По-голямата част от водорода вероятно е твърде дълбоко или твърде далеч от брега, за да бъде достъпен, а някои от запасите вероятно са твърде малки, за да бъдат извлечени по начин, който да има икономически смисъл, подозират изследователите. Резултатите обаче показват, че има повече от достатъчно водород дори и с тези ограничения, каза Джефри Елис, петролен геохимик в Геоложкия институт на САЩ. Водородът е източник на чиста енергия, която може да захранва превозни средства, да захранва промишлени процеси и да генерира електричество. Само 2% от запасите от водород, открити в проучването, еквивалентни на 124 милиарда тона газ, ще доставят целия водород, от който се нуждаем, за да достигнем нулеви нетни емисии за няколко стотин години. Енергията, отделена от това количество водород, е приблизително 2 пъти по-голяма от енергията, съхранявана във всички известни запаси от природен газ на Земята. За да оценят количеството водород в Земята, изследователите са използвали модел, който отчита скоростта, с която газът се произвежда под Земята, количеството, което вероятно ще бъде уловено в резервоарите, и количеството загубено чрез различни процеси, като изтичане от скали и в атмосферата. Очаква се водородът да представлява до 30% от бъдещите енергийни доставки в някои сектори, а глобалното търсене се очаква да нарасне 5 пъти до 2050 година. Газът се произвежда изкуствено чрез електролиза на вода, при която водните молекули се разграждат с електрически токове. Ползите от използването на естествен водород са, че той не изисква източник на енергия за производство, а подземните резервоари могат да задържат газа, докато не е необходим. С естествения водород можете просто да отворите клапан и да го затворите, когато имате нужда от него. Големият въпрос, който остава, е къде точно се намира целият този водород, което ще повлияе на това дали е достъпен. Ако информацията ви е била интересна, може да ме последвате. Благодаря и до нови срещи!